Здравейте, приятели! Днес сме рождения ден и ставам на 7 години. Преди малко се върнах от детския център и беше там дълго забавно. Това всичко са ми подаръците. Но има и ости, които сега не са при мен. Сега, ако искате, може да почнем да играем, да отваряме подаръците. Yeah. Сега, първо съм решила да почна от този. Пала. Откъде да почна? От тази страна. Какво? Аз ще видя. Ще разберя, като погледна. Сега ще да... Ще малко промяка това. Това е влакче, което много съм искала. То са не работи. Не знам, скоро работи. Сега. Вижте колко красиво е за рисуване това, което виждате. Ето. Ето това се рисува. А това е... Кво е това? Момичко. Сега да видим и другите подаръци. Другите ми са хубави подаръци. Честно да ви кажа. И ето това ми е картичката. На видеовата какво? Ето ви вижте. Да почвам да гледам нашето любими хубави подарки. Какво е това? Видите? Ето, че не разбрах. Това са такива за лятото. На принцеси. Сега да преминавам към следващия подарък, казвам. Али към се. Този съм да снимам. Ще сте видя. Това е цигаруцата. Сега се отворя си да покажа, че най-лона. Не се видя, че има много така. Не да видя. Ето вижте. Много е лекочко такова. Едно, можете, ако вижте или още нямате, да си го купите направо. Хм.
към следващата стара. О, между другото събравих. О, любимата ми игричка. Ето. Това са тук шичките. Как се казва? Не го знам името. Играта как се казва? А, играта ли? Забравих името. Амонг? Могъс. Тупо да не свети това. О, да, свети. Ако ви имате такова нещо и не виждате, че вътре има някаква лампичка. А сега може да преминаваме към следващия подарък, можеш. Приятели, продължаваме с подаръците. Кой е тук? О, как съм го мечтала. Имам ключ, кой това е записан вътре, ще пишеш тайни работи и да не ги казваш, можеш да заключиш. Тайн дневник. Да, тайн. Всичко, да, никой не го знае, снимаш се ключето и го скриваш. Може да се каже. Тайн. Вътре да е писано, абсолютно тайн. Вълшебен фенер, Даля. Ето, тук си пише колко ми е стало. От 6, обаче аз личам на 7. Сега, кой подарък е? О, какво ти живе? Много ми харесва. Ако искате, може към следващия подарък. Торе, айде. То трябва да го отръпта този карт. И вижда да е ред на този. Айде.
има омазано мляко. А, възкива ли ще чета ли? Е, мазано мляко. Ехе, Исус, стои ще ли ще? Постигаме. Много яко. Рокличка. Не знам от кое е, да казвам, аз едно мое размер, да. Мое точно. Ами ако... Ехи, това е другия изкуствия. Това не е глинчо. Това е гума. Това... Ето, направо да видите. Ето. Ако вече ви сте видяли другите неща, аз ще ги проверя. А ви да видите. Ако искате остри данци, трябва само да опратя дришки. Ай, тук набързо, и ай, бай-бай на дришките. Сега ще подарък ще много, след малко. Приятели, останаха ми само с няколко подаръка. Да видя какво са три. Ето балет картичката. Това ми е картичката. Вътре. Ето тук. После къде вътре. Така. Буска. Ето вижте. От тази страна. Та-дън, та-дън. Те са комплект. Те това са комплекта ми деня. Може вече към следващия подарък. Айде към следващия, само трябва да ги оправя. Това е газко. Това е... Ето и картичката. Това е с картичката. Сега отворя. Да видя какво е. Сега да проверим на мястото си.
Отправяме към следващия. Те подаръци гигантски. Те са с по-големи от мен. Точно това. Ето. Тук. Ето това е подарък от мама и тати. А големия попит от кой ти е подарък? От теб. И тачето. Ето, ето как го оставя това. Та-дам! Подаръците! Ако не знаете кой най-много тежи, попит! Този луч най-много. Приятели. Можеш да го гушниш. Мога. Гушни го. Рокличка се е. Нещо няма. Имаш си попит рокля. Да. Приятели, за днес, за сега с тези подаръци отворих, но по-късно ще получа още. Но за сега само тези съм получила, другите още не съм ги получила. По-късно ще получа още. За сега чао и да не забравяте да лайкате видеото. Ето като. И да се абонирате. Най-важното. За сега чао от мен.